И днес ще снимам малко Clash Royale. Мисля да направя нещо като гига епизод. Съм предвид по-дълъг. За други епизоди. Не съм много сигурен дали се получиха. Искам, който ме гледа, моля да се абонира. И така. За 5 абоната до 2 копи, което е хубаво. Вече ПК-то доста го събрах. Надявам се са малко балкири, защото имам малко. Аз още пак съм най-горе. Тук снимах одеве и просто брат ми влезе в стаята и ми прецака всичко. Чакай, как се пишех в YouTube? Аз съм от теб. БГ. И сега да събираме и за Crown Chest. Ето така тук. Мълня. Така. Не, fuck you bitches. Нищо, поне му източих колата. Добре. Fuck you! Не, бе, не! Не! Goodbye, fucker, брат. Така. Източихме малко и от главната кола. Опа, чакайте, че си изпуснах телефона. Така. Идеално. Не умирай само. Имаме надежда. Удри, бе! Есен! No, дай пак. Уичър. Тез. Хакербол. Ей! Ей, мен! Саймон! Саймон! Сега ще мрете! Това е деня, в който ще мрете! Говеда! Мри, бе! Едва убили драконче на първи.
Вау. Fuck you, man. Не удряй. Fuck you. Three, two, one. Така. Така. Значи, хора... Shit. Fuck you! Oh, yes. Сега ще пусна в кадър дековете ми. Единият е този. Този. Имам майнер. Yes. Другият е този. Този доста работа вържи също като този и този. Така. Чакайте малко. Така. 22 минути. 5 минути. Значи, още съм най-горе, което е странно с 116 купи са. Сега ще ги направим 200. Аз ви казвам хора. Се опитам да ги направя 300. И аз не смених дека. Нищо. Добре. Така. Дали ще стане нещо? Да, ще стане. Не, няма да стане. Не, става. Yes, отбе, факи. Няма, аз тук също трябва да дефна. После. После и сега. Валкирия бата всичко оправя тук. В такива случаи много се кефа на Валкирията. В такива вече не се кефа. Бързо бе, мри бе. Така. И аз му източих половината кола, което е и яко да бос. Баси боса. Хог Райдер и Елайт Барберианите са вечната двойка. Или Хог Райдер и Лъмбърджак, или Елайт Барберианите и Лъмбърджака бат. Само ако ще дефна, защото това е важно. Good game. И точно на време му го пусна. По принцип името ми е Кучо. Rare Cars BA Upgrade to Level 13. Още 3 купи. 1519 купи. Аз пак почти ще се върна на Арена 6 хора. Ти ретард ли си, бра? Веднага ми почва с това. Това сигурно ще ми казвате малко good game. Level 8 Elite Barbarians.
Гол. Гледайте какво правят. 2 хита. И един бомбар отзад. Добре. Добре го направихме този. Надявам се да е добре. Fire. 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 Искам да добавям и музика в епизодите, ама трудно. Тръгвам да снимам и ми се спира музиката веднага. Не знам по каква причина е. Един удар. Бай-бай. ПК-то ми бие много девич. Mm. 119. Още една купа. И отваряме кръвен чест. Така. Първоначални карти. Добри са, ама... Първо трябва да го видя това откъде ще деха по-добре. И неговия умира естествено първи, защото аз имах и кула да дека. И винаги Уизърда трябва да го оставяте най-отзад. Това е важно, защото бие много демидж. То откъде го изкара са на 6, бе. Fuck you, man. Е, така отзаден. Че ми не ще ми набият колата са. Пломбър. Аз така му викам на това. Пломбър. Браво, бе, пломбър, е. Още ли? Не успях. Така. Флаш спирис. Мрят. Magic, не се бъде. Поне удари един път. Хубаво. Даже и 2 пъти, ако беше ударил, още по-добре. Бомбър тука. Дефенс. Хора! Не. Това е брутално. Това ме садна. Вече да иска и да не иска, това го взема. Уау. Опс. Ай, 3 купи са важни. Следая. Милен. Има и 4 карти. Той Милен е на 4-то място. Това е Viva Лидера Арена 10. Ламбърджак на 2. Айс Уизърд на 2 и Рокет на 9. Не знаете ли какво? Аз се опитам да му копна дека. Валкирия, ПК, Ракета и Миньън Хорс. Така. Вместо кой дек? Той го ползвам. Вместо той, да. Значи Валкирия, ПК, Миньън Хорс, Рокет. Двете легендарки. Какво да ги заместа? Сега ще ги измисля. Барбериан и Уич. Значи...
Уича. Барбериани. И сега чуда се нещо друго по въздух да девка. Мега ми е иначе много силен. 4-4. Леле. Ужас. Не, е това. Запа. 4-3. А това колко елексира, бе? Това дек е много скъп. Не, знаете ли какво мога да направим? Да сложим помпа. Или фрайс. Но аз фрайза не знам как да го използвам. Ама като сложа помпата, става пак по-скъпо. 4,8. Нищо. 2 кристала. 8 Far Spirits. Хайден Тесла. О, аз па Тесла. От толкова шоколад. О, е. О, е. Сега ще го видим за какво представлява този дек. Добре, първо това ще го пуснем за моят место. А, не е тук. Приема то веднага дефендва, веднага такова. То е ръшер. Ти много ме дразнат мен. А, помпата е са. Много ми е скъп дека хора. Това е лошо. И сега как да му дефендна, като няма нищо по въздух? А кажете ми. Ето. Той просто ме взима. И помпата нищо не прави. Просто това е безнадежден случай тая. Той е декът. Все едно безнадежден случай. Това колко бие? 409. Моите па са на седми. Пукай се. Заставаме ле. Не бе, не по първата помпа, бе. Аса. Машала. Дай, какво направи с това рейч там? Става този дек. Връщам се думите, ама зависи как го ползваш. Имам предвид, ако знаеш как се играят играта. А не да си някакъв ретард и само да спамиш и да не става за нищо и да си смотан и да си слаб. Сещате се. И аз ако не успея да го взема, да, няма да успея. Защото съм гаден малък ретард. Не бе. Това е лошо. Лошо. Не. Какво правиш ти, бе? Хакер. А, не. Хора, това е лошо. Макар че аз съм източил повече колата. Така става сега хубаво.
Както виждате, бая стабилна бебешко края. Това е хубав дек. Вече си връщам думите, като го наспамиш. Виждате какъв оборот се получава. Winner. Free chest. Нищо хубаво. Още 100 купи съм пак арена 6. Я. Да видя един приятел колко е събрал. Не мога. Ето, както виждате, хора, аз съм дал точно 128 купи. Дали събрал по? Не. Това е арена 8. Лайт Барберини. Аз как мога да си видя профил? Пак, не съм найдел. Не повярваш. Minion Horse, ето. Win имам 482. Max Win, какво е това? Да. Това е на Електроизрада. Челендж. Tournament Stars. Скоро пак се възвръщам. С по-трудни. Това не го знам какво му се появи днеска. Ми е странно, ама... Тия как ги харесвам. Лева 9. Изи пизи, май. Ревити. Китаец. И двете умират. Не. Баси ми зрениците. Сори, брат. Сори, мотор. Рокет е много тегава. Карта. Fuck you. Сега ще бият по това, естествено. Ама не. Няма да мога да ми щупи елексир, колега. Както виждате, сега ще ми даде 6 елексир. Това е превъзходна карта, това. И сега, понеже така ми се струва, че дава елексир. И затова. И само да знае. Един да ми. Само да ме пусне зад. Не. То е ретард, хора. То го е шубе. Аз ви казвам, то е ретард. Шубе го е. И помпата ми. Сега трябва да си игра по-бързо картите. Не, аз съм ретард. Не, са този дек не ми провървя. Бързо помпата тук отстрани. Така отзаде майнера. Ще ми е нужен. Бия. Good game. Well played. Thanks. Good work. Well played. Майка ти косвено.
Алех. Така. Мами златни, къде бе? Даже, опа. Ланка. Ти ще ми изяда, бе. Fuck you. Играта ме мрази, хора, знаете. Да, добре. Браво. Ето го, това ретард. Същите са тия, бе. Само зап ми пускат, за да не мога да им направя нищо. Ретарди. Fuck you, man. Не. Не си познал. Ха-ха. Помпата е златна са. И ще остане един здрав барбериан. Където не е хич наранен. Са го сфарми, хора. Права го тук. Са ще ви кажа. Да, какво се дразни, бе, брат? Какво да направя, че ти не знаеш как да се ползваш картите? И хора, това мислите за този клип. Ако е така, моля харесайте и оставете по един коментар. И чао!